Здравейте, аз съм Шеро Хекс и както виждате днес играме Cluster Truck и продължаваме с World номер 3, както виждате има лед вече по него. И изглежда невероятен, освен това аз съм си анлокнал един скил, а именно скила да скачам по два пъти. И се надявам това да ме улести мъничко, да видим колко ще ме улести обаче. Освен това, ако играта се окаже изключително трудна, може да си закупя още някои абилитита. Но не мисля, че няма, по-скоро не мисля, че ще има нужда от такива. Така, продължаваме нататъка. Минахме го втория път. Или трети, не знам. Какво трябва да е това? Някаква мелница! Holy shit, добре. Yes! Най-накрая го направих. Така. Колко точки? 300, добре. Леле. Леле. Какво е това сега? Ако някой може да ми обясни, ще бъде много, много хубаво. Трябва да стигна чак до там. Леле. Ужас. Това ще има бум! Ще го оцеля ли? Ще го оцеля ли? Бум, бич! О, да! Добре. Направихме го и това. Тие пък се движат, какво като? Това пак грам не ме плаши. О-оу. О-оу! Добре, браво, че имам дабл джумп. В случая помогна доста. Бум! Фак, добре, разцепихме мрака. Не! А, какво? Това беше доста диво, но все пак успяхме. Макар и да мина малко време, направихме го. Тук трябва да има и късмет. Не, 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 не. Браво, браво. Аз го подминах обаче. Фак! Той сега! Тъй, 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 браво! Леле, ама защо така се раздалечавате, бе? От качалки! Така... Е, това не беше толкова трудно. О! Фак! Фо... О! Това ме засмуква ли, бе? Това само на газ ще го мина. Пак нямам скорост! А, добре, набрахме! Леле, защо така тъпо ме пусна, бе? Какво са, да не се чупи нещо? О-о-о-о! Той се върти ли, бе? Не! Точно на края бях, точно на края! Добре. Осмо нифо. Газ, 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 газ. Ау, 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 ау. Уинк, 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 уинк. Леле, кво? Кво, кво? Как? Добре, комплит. Е, чакай бе, как ме пусна така криво. Оу. Оу. Оу, подвели са ме. Добре! Най-накрая! След 1800 опита, най-накрая сме на 10-то ниво. Сега, как ли ще се справим на него? Не изглежда кой знае колко трудно, но дали наистина е така? Holy crap! Ще видим. Let's do this! Let's do this! 10-то ниво completed! Мислих си, че няма да успея днес да го мина,
Но хора, уви успяхме, като гледам следващия път ще върнем някъде в вулкан или нещо. Оу, World 4 лазери. Добре, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Благодаря, чак с мен, ще се видим следващия клип. Чао!